искал да направя човек с момента. Не спа. Давай, давай. Стой, стой. Пусти мисли, башата и сега да излезе от карата, мамине, боже, боже! Те екипа на оператора. Подготвям се. Стояне, мисля да снимам. В момента сме в обедна почивка. Да, обедна почивка. Изчакваме следващата маршрутка. Хляба и сала. Да. Нож имате ли нож? Ей, сега ще от нас да го взема. Някой да гледа дали има, Мать пича, то що не надигна до 10-тия. Иди, спира го, шеф, ама качиш догоре, че топката се качи. Аре, няма ли нещо смешно на тези дружби? Айде, тъс. Дружби, бе, кого говориш ти, бе? Дунав, бе, дружба. Аз дружба казах. Ти си луд. Ей, принц. Уау! Дженами. Прибра се да готвиш моето. Чакай, Ез дънки от манята ли си? всичко да вече. Мото в това вече, бе. Бро, ти се облегнал там, ме, просто. Да не пролози, какво правиш там? Ой, мах мисъл там, облегни се на стълба, бе, човек. Плачи се, баба си, там. Ай, вика, Твой така разпределили? Аз каем се, човек. Ама къде си казали, ма? един отзад тръгна, ама гони между другото. Да бягай, че. Къде си казали, ма? Викам до болницата, ти е шефе. Шефе! Каем се, човек. Чакай, я ми ти кръста.